Не знаят, че мъга не мога да им направя рампечко, ако дойдат петимата. Това е доста време, което трябва да си купя, между другото. Ей, тая мина трябва да ми го осигури това време, като уби тук лейва. Това е мината, която трябва да ми осигури времето. Рампейдж, животното, аз какво ви казах, изи-бизи.